Уважаеми зрители, сега в студиото е още един бунтар. Това е Игнат Раденков. Той отдавна е минал 70-те години, но това е човек, който с младежки дух и ми прати един материал, написан с цифри, факти, имена на фирми, на хора, където става дума за далавери, за десетки и стотици милиони. Просто шапката ми падна, деца вика. Игнат Раденков се бунтува срещу системата още от ония времена. Той на 45 години през 83-та стана герой на социалистическия труд, но и там имаше, и там се бунтуваше по Живково време, след което и сега не си престанал да се бориш срещу неправдите, срещу корупцията. Ти каза, че сме в трета национална катастрофа. Твоя съюз съграждане се опитва къде не да пробие майче, само че от повечето места идва неразбиране, мълчание, цензура и т.н. Кажи ми как не ти омръзна да се бориш? Аз искам да питам първо теб, като с това се занимаваш. Ето и събеседника преди. Ти уверен ли си, че Бойко Борисов, Цацаров знаят какво става в нашата държава? Аз съм убеден, че те няма как да знаят за всичко. Но за големите неща съм убеден, че знаят какво става в държавата. Има неща, за които и не знаят и е нормално да не знаят. Само, че има неща, които умишлено се покриват, според мен. Аз препоръчам, ако той намери време в Цацаров и направят една среща с нашата гражданска формация, това ще рече в производството да се влеят стотици милиони левове. И втория въпрос, който искам да засегна тук и който трябва да се обяви официално, и Мая Манолова, това е, че масово се ограбва средния и малък бизнес. Това вече е мародерство. Хората остават без домове. Като подизпълнители им се плащат не само ще ги принуждават да работят на загуба. Не им се плащат последните траншове. В много случаите обаче въобще не им се плаща. И те на практика финансират Николай Вълканов, Хидрострой и други такива поставени фирми. И ти казвам, това вече не е бизнес, това е браконерство. И само искам да продължа. Мая Манолова казва: преживях да е жива и здрава, много сериозна с рака, казва, дадох обещания пред Господ, че ще защитавам хората, правдата и истината. Нека в материала, който сме изпратили преди 3 месеца, да прочете за Сабри от село Бели извор, да види Николай Вълканов как му взима апартамента, как този човек остава с дете 100% инвалид, детски паралич, 18 годишно дете, без никакви средства. И още много и много други случаи мога да проведа. Моля те, дай този въпрос в едно предаване, да го разискаме, събери хората, да видиш, че не става въпрос. Тези хора са се обърнали на мародери. Каза, че е принудила кмета на Варна да публикува цената на ремонта на Варненския дворец на спорта и културата. Ти там каза, че има откраднати сумати пари. След 10 месеца това става, не сме информирани. Не сме информирани. Ние сме си направили по закон заявката. 6 решения на Върховен съд изпратихме на Мая Манолова. Ангажирахме, тя обърна внимание на областния и всичко. Във вестника ги подсети, че трябва да дадат необходимо дето. 10 месеца ние нямаме исканата информация. Ние не искаме информацията, като тук да се лъжеме милиони и да преметаме цифри. Ние искаме протоколите, с които е освоена тази сума. И те се страхуват точно от това, защото ще блеснат факти такива. Ти ме попита за 300 милиона лева печелен търга за поддръжка на пътните настилки във Варна за последните 4 години. За 2012? Така, за 2012. От 2012 за следващите 4 години? И 13-та, мисля, че и 17-та. Така, това е една от престъпните схеми. И след това вече, като освоиме тази 300 милиона, такава огромна сума, вече как ние да ги освоиме? И почваме, като на спортна зала. Завишаване на количествата 8 пъти часовата ставка. Конкретно. Изписания асфалт на дадена отсечка. Ти ми казваш тук, дал си едни данни, които мен ме съществуват. Като един пример. Едната фирма получава 10 лева и 13 стотинки за снегопочистване, другата фирма
правилната фирма, нашата фирма Хидрострой, получава 9 пъти повече или 91 лева и 80 стотинки за една и съща Точно така. Това го имаш за документ. Да. При разсола едната получава 8 лева на тон, другата трябва 54. При едно и също време. Тук даваш един пример, който съвсем е същиса за Варненския военен съд, полковник Николай Ненов. Така. Който е установил, че при ремонта на хотел Маяк, който е за 1,5 милиона, подизпълнителят получава 600 хиляди, посредникът взима 900 хиляди. Да. Печелиме безпроблемно 3 поръчки. За 3 хотела? За 3. Не. За да паднат под норматива на 2 милиона, изкуствено правят 3 поръчка. Блоковете, кухненските блокове правят за 2 блока, те са си отделно. Правят 3 поръчка, за да паднат под изискванията на 2 милиона. Така. И 3 поръчки са печели от нашата фирма. Но по-важното е това. 60... Нашата, смисъл в кавички, не твоята, тая, която е на нашите хора. Поставената им фирма от обречите от фирми. Първата поръчка феодала взима 60%, от втората взима 67%, от третата взима 82%. Сашо, само с 18% подизпълнителя трябва да извърши поръчка. Как се оправя? Ама това е в България, бе. Ти това го имаш на документ, защото гледам, че тук в съда, ето аз съм извадил от материала, който си написал, примерно хотел Фрегата е за 2 милиона ремонт, подизпълнител взима 780 хиляди, посредника 1 200 хиляди. Ама това е извадка от съдебния акт. Полковник от Варненския окръжен съд. Полковник Ненов. Да. Ето, че има съвестни съдии. Това трябваше да го свърши прокуратурата. На всички нива прокуратурата е казала, няма данни, съвестният съдия е възложил на вещите лица и е направил едно съдебно разследване, което би трябвало да му се поднесе от прокуратурата. И виждате за какво става въпрос. Става дума за СПХ ЕОД Г. Георгиев. Да, Георгиев на Овчаров фирмата, който е направил после сватба в хотел Рац. Риц. И Румен Овчаров хотел Риц, колкото Риц, не хотел Риц. Известен хотел, много аукционен в Париж. Това е от Вестник Стандарт, четеме. Там, това е. Но дайте тук да ви виждате ли какво? Печелиме поръчките безпроблемно, след което присвояваме без да си мръднем пръста, слагаме напред фирмата Бушон подизпълнител, тя се разпорежда с изпълнението. Една схема, която е отработена, която се присвоява 50%, разпределя се по мафията нагоре, а за изпълнението се остава, виждаш, 18%. Но само да кажа за зрителите. Ти си човек, който е построил над 5000 апартамента. Ти си в строителството от 30 и не знам колко години. Обема работа, който изпълняваше моята бригада, превишаваше 10 окръга, правеха по-малко. Отделно, разбира се, правеха по-малко дълги години от моята бригада. Много ти е ясно как стават хватките и кое колко струва и за колко може да се свърши. Там е целта. Те отбягват да се говори професионално. Това устройва прокуратурата. Ние разбихме държавността до такава, че и да искаме, ние не можем да направим вече една истинска проверка. Нарочно. Отиваш при следователите, казваш им, ето, замерете колко площ, ето колко асфалт е изписано, разделете го, ще видите, че асфалта става 60 см. Така излиза според... И никакви последствия. А той асфалт е 5 или 6 или 10 см, 8 см, 10 см. Останалото всичко цап съръп. Всичко, кой каквото иска. Държавата ни е напълно разграден двор. Затова ти казвам, че истински ли са в намеренията си да управляват държавата или изпълняват някаква мисия. Яни Янев няма да им каже тези приказки и тези истини. Държавата ни затъва в дългове, покриваме тия дефицити и виждате какво става. Написал си материал нещо, което не мога да повярвам, че Хидрострой назначавали раково болни в последна фаза, така че да подписат всякакви документи. Сега тези документи, които с неверно съдържание се подписват, се завишават количества и стойности, всеки един следовател ще установи и ще даде на прокуратурата, че завишени количества, завишени стойности. Той пряко носи отговорността. Изпълнител, възложител. Въпреки че Масларова е издействала 11 милиона повече, ще го отнесат тези. И тогава те търсят. И да, Масларова е оправдана. До този момент е оправдана. Писмено има при мене, дойдоха, имаме документи, по имена споменато. Там на една сграда луксозен ремонт. Търсят, за да могат да отнесат хората голямата отговорност, злоупотребите.
Става дума, че може сигурно има някаква далавера, да не е виновна Масларова. Това ми е интимната мисъл. Масларова ни построи социален дом. Следствието установи, че 11 милиона и 38 хиляди лева злоупотребата. Това е социалният дом в Стара Загора, за който Стара Загора, да. И няма виновен. А въпреки всичко, че има изпълнител, подизпълнител, които са установили, изпълнител, възложител, които са установили средствата. Като пример го превеждам. Много ясно, че те са отговорните. Те са съставили документите с неверно съдържание. Там е развръзката. Даваш един пример, че във Варна печели 6 търга фирма Весела ЕООД, която била близка до директора Здравко Марков, която давала 70 години гаранция за строежа и срок на строителство 2 месеца, като индикативният срок технологично е 18 месеца, заложен. Отстраняваме 10 участници, даваме 1,5 милиона повече за поръчката, по правило за всичките, с това, че даваме 70 години гаранция, а фирмите, производители на материалите дават 6, 8, 10 за различие. Ти даваш 70. Как става? Технологично тая сграда... Внимай, аз да отивам при варненския кмет, всяка твоя дума ще ги проверя при него. Точно. И технологично за 18 месеца той ще я завърши 2. Така. И какво става сега? Печелиме 1,5 милиона за дадената поръчка, а 70 хиляди лева е неустойката. И общината забравя да я вземе. 70 хиляди лева, ако не я построиш за 2 месеца, а построиш за 22 или нещо такова. И печелиш. 6 поръчки са спечелени по един и същи. Тук пишеш за някакъв случай, когато да се премества ЖП коловоз, където Хидрострой печели 3 милиона за посредника, 3 милиона и половина за подизпълнителите. И при всичкото отгоре подизпълнител бил държавната фирма ДПТСВ. Военното поделение на 5 км на Тополи е единствено специализирано в ЖП строителство, държавно. Така. Трябва да се преместват на Стара гара на 5 км двата коловоза. Вместо да се възложи на военното поделение, което е специализирано, се възлага на нашата фирма, която освоява 90% от ресурса на община Варна от всевъзможните фондове и дава говориш вашата фирма Хидрострой? Хидрострой. Той го възлага на специализираната фирма, като слагат 3 милиона от джоба, с 3 милиона и половина. Това би трябвало да има документи. Всичко е с документи, ма няма прокуратура. Чакай се, всичко това го имаш документирано, че за 6 милиона и половина е възложена задача преместването, а че държавното предприятие е взело 3 милиона. Това е масова практика, Сашо. Не е стоя случай, не се очудвай и не е най-фрапантния. Видя съдията, че е установил, че 82% е присвоил, а 18% дал, ти се чудиш на... Значи ти чух ти да казваш, искам окръжния прокурор, защото ти смяташ окръжния прокурор Владимир Чавдаров за основен виновник, за да няма никой наказан. Окръжния прокурор на Варна. Да, това е човекът, който използвал служебното си положение и не осигури само чадър, защото ако 1, 2, 3, нека да преценят хората, като проверят, ще видят, че те са участници в престъплението. Ако 1, 2, 3 поръчки е нещо, и сега го преизбрахме за втори мандат, с което... Миналата година, януари месец, втори мандат му дадоха Висши съдебен съвет. Бетонираме статуквото. Казваме, това сме ние. Не поклатиме, бетонирани сме. Да, ние сме бетонирани. Даже ти казваш, така малко нахално звучи, ти кажа, искам да ме съди прокурора за клевета, обида и в съда ще представя. В съда, за да може да докаже в съда злоупотребите и от някъде да тръгне връщането на тези брутални пладнешки грабежи. Нека да ме съди. Аз казвам, че той седи в основата на присвояване на брутален грабеж в това негово цяло време, може би над милиард. Вие сте се опълчили и сте провалили някаква сделка на колхозния пазар, където е трябвало тим да си построи борса, офиси и банка на 11 декара площ. Спряли сте проекта. Как го направихте това? С много протестни. Писани на 54 кореспонденции, младите момчета от ДАН се очудиха каква ползотворна работа. Има и известни хора от Министерството на земеделието, от другаде и най-вече с протестите спряхме. Сега тук спасихме 11 декара. Следовател Асенова се е заела с делото. И понеже
подписали, можеш ли представи, консултантски услуги, консултантски услуги 3 милиона и 200 лева, хиляди лева. За консултантски услуги, бе. Общината да плати на кого? Да, с фирма... Коя си? Как? На Хърсев. Икон ли беше? Забравих. Някакъв. На Емил Хърсев. 3 милиона и 200. Аз като строител тази сграда, труда не струва 3 милиона. Значи аз ще я построя, ти ще ме консултираш и ти ще вземеш 3 милиона и 200, пък аз ще взема 2 милиона. Ти си сигурен в тия 3 милиона? Казвам ти да не стане така, че кмета да каже, че лъжиш. Ама аз тук пред цел един народ говоря и съм на тия години и съм отговорен човек, бе. Ще представя и психиатрична... В крайна сметка, какво се оказа, че следователката малко след това е уволнена? Така. И понеже дълги години, много интересно, се бориме и ни вика следователката, мене, председател на сдружението и още един. Така. И ние сме ентусиазирани, че най-после сме свършили нещо и започнала преписка по тия 3 милиона и ред злоупотреби. Тя ми казва така: не бъдете оптимисти. Делото ще бъде смачкано, аз ще бъда отстранена. Кампанията се води от окръжен прокурор Владимир Чавдаров, над него седи Ситнилски. След 3 месеца не само беше сменена и делото, а беше уволнена Асенова. Ето как имам право да говоря от името на един следовател. Виждате докъде са нещата. Имал си ти и твоите хора с някаква много драматична среща с инженер Пето Йотов, който е от фирма Топ Бил ТООД в гората. Той си бил декизирал, той перал целия като лис. Да. Търси среща с мене Петко Йотов, познавам го, инженерче, 40 годишен, некъде да е в гората, в това време. Дегизирал се, ватенката, не бръснал се и взе да набира телефона и не може. Собственик на строителна фирма, да каже. Не може да оплашен. НАП установява 2 милиона, акт им съставя. И Ортака му казва: дай да инсценираме фалит и да излезнеш извън страната. Той казва: активите, които имаме, са достатъчни да си платиме към държавата, да си платиме към доставчиците и да оцелееме. Така. И аз го посъветах да направи до прокуратурата. И прокуратурата го изтъргува. Продадоха се имоти, продаде се всичко. И аз се обадих на ДАНС, с които съвестни хора работиме. От тях вземах после преписката. Написахме всяко нещо, подадено в прокуратурата, се изтъргува. Смисъл? Се изтъргува. Злоупотреба от този род, както е материална, че те имат 5-6 милиона активи, имат да плащат 4 милиона и половина или 5, могат да си продадат апартаменти, активи, да си платят на работниците и на държавата и да си продължат. И тогава вече следствие прокуратура прочети, да видиш жалбата му до прокуратурата, как е третиран, как с пистолет е воден преследователя, как... И това е съдбата на този, който подаде жалба до българската прокуратура. Жалба номер 6867 от 6 май 2011 година. Районна прокуратура. Прочети я подробно да ти кажа как е воден преследователя, как е предупреден тук. Кой му слагам пистолета на Слеповчето? Ортака му много плаши с еди кой си на Боб, еди кой си следовател, тук ще кажеш това, тук ще кажеш онова, всичко затворен в апартамент, под ключ. Всичко и това се знае със следователя, знае се от прокуратура, знае се от всичко. И в края на кръщата нито държавата си получи 2 милиона и 40-50 фирми и доставчици пиха студена вода. Демек ти, доколкото разбирам, там прокуратура, продали, неговите имоти ги продали така на прокуратурата замита това, взема страната на Ортака му и Ортака оттам нататък се разплаща. Той продава активите на фирмата неправомерно и фирмата става куха, няма пари за държавната акт към НАП, няма за доставчици и избягва. Прокуратурата... И с този човек какво стана? Какво стана? И така 40-50 фирми и доставчици останаха длъжни и държавата 2 милиона лева само на НАП. Искали сте съдействие от бившия шеф на ДАНС Владимир Писанчев за кражба във Варна на 90 милиона? Да. И? Ако се запознаеш по-подробно, не може така бързо да стане.
Печелиме 300 милиона лева за поддръжката на улиците за 2013-2017. Правиме търг за 50 милиона за еди кои си региони, какво и що. Работиме месец и половина, след което прекратяваме договора неправомерно. Това е установено от доклад на Сметната палата. И правиме същите параметри, същите фирми, само че вече става 140 милиона. 90 милиона. Прочети да видиш какво казва финансиста. Определен за финансист на годината. Димо Стоев, той беше заместник мета. Професор Борисов сега преподава в този университет. Какво казват? Става въпрос за брутална кражба на 90 милиона лева, установена от Сметна палата, не от кой да е. Мен ме отстраниха, за да могат да проведат тази мафиотска сделка. И виж още един въпрос. Не идва да помоли финансиста Стоев да помогне за направа на държавния бюджет, министра на финансите, а идва Румен Петков. Стоев казва, не идва да ме моли министра на финансите като специалист да помогна в направа на бюджета, а идва Румен Петков. Като вътрешен министър? Да. По това време? И той казва, аз знам, че ако не се съглася да напусна и да такова, че ще ми скроят нещо, вика, и приех, но истината е такава. Сега знаеш ли за същата поръчка, която този път е за 120 милиона, следващи 4 години за улиците на Варна, спряна от Бойко Борисов? Аз вярвам само на съдията, където във факта, която установил. Спрял Бойко Борисов, не спрял Бойко Борисов. Бойко Борисов, още един път питам, знае ли какво става в нашата държава? Има ли истински намерения да управлява? Иска ли да се прелеят действително отпуснатите средства по предназначение? Иска ли да застане на страната на хиляди хора, ощетени от средния и малък бизнес, които са гръбнаха, да въздържува правдата, хем да тласнеме малко напред икономиката. Колко се краде според теб? Колко е откраднато при последните... Моля? Колко се краде? Средно, ти си казал, че от 3 лева един се влага, 2 се крадат. Да, в много от случаите. Една обществена поръчка няма завършен първоначален проект, което в частния сектор е абсурд. Ще докажа, много от поръчките 4 пъти с първоначалния проект. Произволно се завишават. Димо Стоев го казва. Произволно се завишават, присвояват се тези числа, които са професионалния съдия, моралния установява. Нека да ни е червената нишка това. Не го казвам аз. 82% слага посредник. 67, 60. Вижда с ЖП коловозите и всякъде. В България целият ресурс от всевъзможните фондове 90% се усвоява от поставените фирми чрез манипулирани търгове. След което се завишават многократно неправомерно стойностите, след което се слага фирмата Бушон подизпълнител, с което се разпорежда с истинските изпълнители, и когато те тръгнат да заведат дела, тая фирма вече е отписана и те пият студена вода. И това е схемата, с която хората не искат да завеждат дела, нямат пари за адвокати, нямат пари за такса държавна за исканата сума и да спечелят след 3-4 години съдебна сага, фирмата я вече няма. Това са страшни схеми. Това, от кога тръбиме, че трябва да се пресече, че трябва да се застане на страната на хората и на фирмите и на държавата. И изхода? Да. Изхода какъв е? Като ти трябва да се оплачиш... Да почнем да говорим с факти, с истина. Нека да заведе Чавдаров срещу мене такова, защото иск съдебен, защото закона ми дава с всички средства аз да докажа. Тогава няма да се моля 10 месеца на Върховен съд и омбудсман да кажат на общината, дайте исканите, а ще ми дадат документите и ще ги представя както този съдия военния и ще видите картината. Добре, ама тогава ще искаме и другата и мисля, че това е един правдив процес. Един начин за да се докаже на господа самозабравили са управници и прокурори. Какво искаш да питаш кмета Портних? Или да му кажеш нещо? Искам само да ти кажа, че това момче без никакви заслуги отиде на шведския хотел. От един знаков хотел го направи сезонен.
Издигна го Бойко Борисов по нареждане на Ахмед Доган и Николай Вълканов, за да могат да усвоят средствата да се пренасочат от Кирил Йорданов, сега да имаме и втори сигурен човек. Това какво да кажа на този човек, който, гледайки хората в очите, ги завлича, не им плаща, включително и на сестрата на космонавта Александров, се опря на нашето сдружение, за да им върнем парите. Това момче е формирано в една престъпна среда. На нас ни трябват морални, професионални хора. Крайно време трябва да се обърне и това ще стане с ваша помощ. Питаш ме и ти казвам. Ти на времето и с Илия Павлов се пребори, човече, когато Мултигруп беше държава в държавата. Той беше завлекал също сума ти. Преборихме се благодарение, че опита ми, че бяха регистрирани в Америка и включени американски граждани. И написахме до американския посланник, че ние сме се запътили към вашата демокрация. Еди какво си, Мултигруп Илия. Приеха ни, върнахме 6 милиона и половина. И тогава на един върнаха парите в болницата. Описан му апартамента. Притеснил се и Попова дигна телефона, в болницата му занесоха парите. Попова говориш тогава, прокурор е била? Да. Маргарита Попова? Кой? За нея ли става? Не, Попова, дето беше, Лили Попова ли беше? Която е като сега шефка на... един извадили окото, аз го пратих да им събере 50 човека, стана злополука с него, не бил техен работник. Говорихме му един мижеви 12 хиляди лева извън съдебно. Сега обаче този събри от нови извор, Вълканов му дължи 350 хиляди лева, не му плаща, банката в момента му описва и с момчето 100% инвалид остава на улицата. И ето от телевизията казвам, господин Вълканов, това не е бизнес. Аз сега ще излезна с... Защото за да поема тази голяма задача, трябва да питаме кой си. Ще ми кажа какво съм направил при живота си, не само като съзидание, като греш, а в чисто човешки план. Че други ценностна система трябва да има в страната си. И трябва да се дава пример с това. Върнете парите на този човек. Мая Манолова е обещала пред Господ, че ще за хората нека да отиде в Бели извор Ардинско. След това нека да отиде и в Мадан, да види как на друг човек вземаха, финансира Вълканов и му вземаха апартамента в Мадан. Хората се оплакват следствие, като свършихме тая работа с Американското посолство и постоянно. Утре съм на протест в ДАИ. Околовръстното не са платили на хиляди работници. И са направили до Мая Манолова, единия човек ще дойде... Не ми се оплаква от метрото подизпълнители. Да. Един човек, който е инсулт, младо момче на 40 години, ще да умре преди по-миналата година. Тия схеми трябва да се прекратят. Казвам, масово се убива средния малък бизнес. Това е гръбнак. Yes. Това е инициативата. Това е... Бойко Борисов ми казвам, ако той не слезне долу, Яни Янев няма да му даде тия съвети. Няма да влезне. Нека да дойде, да седнем, да види още по-фрапатни неща. Сега се притесняваме от времето, та не можем, ще видите какво става в държавата ни. Yes. Добре. Отивам при кмета да видим какво ще стане. За всичките тия работи ще го питам, защото това става дума за огромни далавери, огромни... Ама много огромни. Ние до тук 10 милиона спестихме на залата. Те подготвяха общественото мнение как този коптор ще падне. Те се до сега поправяха, свалиха и ние си свършиме работи. И въпреки всичко злоупотребата е пак 2-3 милиона и ще я докажеме. Така че кмета... Той не може да разговаря професионално. Той други командва там. Уважаеми зрители, това е вече бунтар Игнат Раденков.